Изпяхме най-трудната песен. Своята воля Боже върши. Ти си гранчарят, аз съм кълта, каквото искаш ти с мен стори, аз стоя и чакам. Мили братя и сестри, дано това е изповедта на вашия живот и на вашето сърце. Това не означава нищо да не правим и да бездействаме, напротив. Ние се молим, ние постим. Да попитам, кога последно, не вдигайте ръце, всеки за себе си отговори, кога последно постихте? Или оправяме всеки проблем с телефона, с парите, с акъла, който имаме и някак си, що годе, избутваме нещата до някакъв край. Може да не е идеалният край, може да не е най-хубавото, но някак си се успокояваме, че може много по-зле да бъде. Моля ви, прекарвайте време в молитва, прекарвайте време в общение с братя и сестри. Днескашният текст, който ще говорим, е много силен. Защото това, което до сега не се е казвало, 12 глави, автора ще каже сега какво трябва да живея с всичкото това знание, което имам. Преди да продължа, искам да ви покажа една снимка. Това е морския фар на Минот в Масачусетс, в Америка. И този морски фар е известен с това, че освен, че пуска светлина, той пуска и светлинни сигнали, използвайки морзовия код, които казват някой те обича или възлюбен си, нещо от този род е посланието. И през 70-та година правят ремонт на фара и махат тая функция да пуска това съобщение с морзовия код. И всички рибари и плаващи съдове, които са минавали около тая част, се вдигат на една стачка правят, защото всеки има нужда да чуе, че е обичан. Всеки има нужда да чуе, че е възлюбен и това е функцията на фара. Да ти покаже, да ти каже, че някой те обича. И това е много важно. Всеки един от нас купне и тия думи. Последно, кога сте чували думата обичам те? Нека да питаме другия въпрос. Кога последно вие сте казвали на някой друг, че го обичате? Защото накрая всичкото знание, което може да придобиете от Библията и всички тия работи, ако любов нямам, съм меч, то звънти и кимвал, що дрънка. Да ще говорим за това нещо, което остава в вечността. Библията казва, ако са езици, ще секнат. Ако са пророчества, ще секнат. Ако е знание, ще се прекрати. Единственото, което остава е вяра, надежда и любов, а най-великата от тях е любовта. Та днеска ще говорим за любовта. Днеска ще говорим за това, че трябва да има един фар в нашия живот, който да ни напомня, да ни казва, че сме обичани и ние трябва да станем такъв фар, който да ни напомня и да ни казва, че сме обичани. Обаче нека илюстрацията да е още една стъпка напред да отидем. Представете си, че сте в гората. И е тъмно. Бихте ли искали да имате фенерче или бихте ли искали да сте в компания в лагерен огън? Кое от двете ще ви е по-приятно? Тук има вероятност да се изгубиш и си самотен. И ако се оплашиш, ако нещо шумни и такива работи, не знаеш какво правиш, докато лагерният огън е мястото, където има и топлота, има и разбиране, има и общение, има и любов, има и храна. Има и хубаво време, има и сплотяване. Днеска ще научим няколко неща. В неделя сутрин, във времето, в което сме сега, по време на служба, ние получаваме светлина, но след неделя сутрин, долу когато събереме сестрите в кафето, мъжете в библиотеката, тинейджерите горе, там ние сядаме на лагерния огън. Там е истинското общение. Там е истинската любов. Там е истинското радване. Тук не можем, тук ще се здрависате с някой, ще го питате как си и той ще ти каже много съм зле и вие ще се изприщите и ще искате по-бързо да си тръгнете. Защо? Щото какво да правите? Вие сте си нарочили да си тръгвате. Вие не може да помогнете на този човек. Не може дори да го изслушате. Нямате време за това нещо. Днескашният текст ще ни говори точно за това, че не може да нямаш време.
трябва да отделиш време. През седмицата, ако службата е от неделя до неделя за някои хора, разбираемо, ходят на работа през седмицата, какво става през останалото време? От понеделник до събота. Ако е неделя, сряда, неделя, или неделя, сряда, петък, неделя, какво става през останалото време? Когато идваме на служба в уречения час, ние получаваме светлина за Божието Слово, за Божиите истини. Обаче тая светлина не топли. Тя топли, когато се събереш с братя и сестри и обсъдиш тая светлина и започнеш да живееш тая светлина в твоя и в моя живот. Та ако днеска може да сложим едно заглавие на проповедта, то ще е от фенера към лагерния огън. От знанието, как да го приложа това знание на практика. И ще искам да прочетеме няколко стиха от Божието Слово. Ще помоля да се изправим, мили братя и сестри. Така, ако е заспал някой, се събуди вече със сигурност. Послание към евреите. Стиховете са само 5, но са много, много истини, много дълбоки. Вече сме на последната глава на книгата Евреи. Ще прочетем от стихове от 1 до 5. Постоянствайте в братолюбието. Не забравяйте гостоприемството, понеже чрез него някои без да знаят са приели на гости ангели. Помнете затворените, като че сте с тях заедно затворени, страдащите, понеже и самите вие сте в тяло. Женитбата нека бъде на почет у всички и леглото неосквернено, защото Бог ще съди блудниците и прелюбодейците. Не се увличай в сребролюбие, задоволявай се с това, което имаш, защото сам Бог е казал, никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Може да седнем, мили братя и сестри. Бъде благословено Божието Слово. Когато бях в семинарията, един от моите професори ни каза в лекцията си в началото, каза, че най-големият проблем на християните е проблема с идентичността. Те не знаят кои са. Те знаят формата на богослужението, но не знаят функцията. Какво искам да кажа? Идваме на църква всички в 10. Това е формата. И някой от вас, аз съм запомнил къде сядате. Страна ли? Винаги сяда тук, брат Румен и Ваня сяда там, страдаже втори ъгъл. Тук по принцип е Олек, ама като дойдат неговите роднини, те сядат на това място. Олек е отсреща, Стравали тук, тинейджерите тук. Та горе-долу имаме си форма, кой къде отива. Имаме си форма, че до 11:30 трябва да сме свършили. Ако не сме свършили до 11:30, някой почва да се притесняват. Преди беше в 11, ама променихме формата до 11:30. Има си форма, от тук като благословим децата, те знаят, отиват на втория етаж и в стаятата. Има форма, има нещо, което ти правиш. Обаче въпросът е, след като излезеш от тук, какво правиш? Защото тогава идентичността ти. Не е тук ритуалите, които правим, традициите, които имаме и тия неща, ами има нещо много по-силно. Когато излезеш от тия стени, какво става с тебе? Кой си тогава? Чарлз Спърджън казва, нека да не сме от тия, които като дойдат на църква са ангели, а като отидат в къщи са зверове. И някой път, нека си признаем, формата я знаем в църква, изпънат, строен, трябва да се усмихваш, колкото и да мразиш, колкото и да ти е проблемно, трябва да показваш някакво такова лице, ако щеш лицемерно, каквото и да е, важното е в църква формата да е спазена. В къщи няма значение. Обаче се оказва, че Бог се интересува от външното и от вътрешното. Текста, който прочетахме преди малко, обръщи ли внимание? Започва от братолюбието на църквата и завършва с семейството. Значи Бог иска това, което е в църква, да е същото, което е в семейството. Много интересно. Ние си мислим, че моя дом си, моята крепост, аз мога да си правя каквото си искам там и там. И там никой не може да ми се бърка. Да, ма оказва се, че се бърка и се бърка той, който е създал. И той, който е създал семейството. Някой ще каже, добре, каква е моята функция? Най-образно казано, Исус казва, вие сте светлината на света. Град, поставен на хълм, не може да се укрие.
И когато запалят светило, не го слагат под леглото, под чиника, под масата, а на светилника. И то свети на всички, които са в къщи. Защо? Обяснява. Нека свети вашата светлина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Мили братко и сестро, твоята функция в живота, твоята идентичност е, че ти си светлина. И тая светлина, тая функция, която имаш, има две особености. Първото, трябва да е видима. Обръщи ли внимание, как Исус казва, град поставен на хъл няма как да се укрие и когато запалиш светилото, не го слагаш отдолу. Тоест, не може да си християнин само в църква, където има стени, има врати, два ката врати и всички тия работи. Ами трябва хората да виждат и кои трябва да виждат? Всички. Значи първото условие е да бъдеш видим, християнският ти живот да е видим и второто условие е живота ти да има цел. Коя е целта според този текст? Във втората част се намира. Целта на твоя живот е да прославиш Бог. Когато видят добрите ти дела, да прославят Отец, който е на небесата. Не да видят твоята служба, не като дойдеш в църква, на коя песен ставаш, на коя песен сядаш, кога се молиш, кога не се молиш, кога можеш да се молиш на глас, кога не можеш да се молиш. Това е формата. Формата на църквата. Бог се интересува от функцията, която е. Затова няма проблем да има различни формати на богослужение. Бог това не го притеснява. Бог го притеснява след като излезеш от тая сграда. Какво става с тебе? Функцията, която той ти е дал, изпълняваш ли я? По какъв начин живееш всяко това нещо? Много интересна думата на гръцки, която казва прославям, буквално на гръцки означава променян мнението си. И сега нека да приложим истинското значение на думата прославям. Нека така свети вашата светлина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да променят мнението си относно вашия Отец, който е на небесата. Много интересно. Изведнъж се оказа, че аз имам огромна цел. Мнението на хората относно Бог зависи от моето поведение. Защото аз казвам, че съм негово дете, нали така? Ние казваме, че сме негови синове, негови дъщери, негови слуги, негови това, негови това. Представете си да членувате в политическа партия. Изберете си някоя. Може ли да отидете в противоположната на тая партия и там да бъдете също? Непонятно е. Едната партия автоматично ще го изключи. Нали, хората го правят това нещо. Не можеш да работиш в една фабрика и да кажеш на шефа, шефе, отутри съм от 10 до 5 и от 5 нататък отивам да работя в фабриката, която е конкурент на нашата. Шефа, какво ще каже? Избирай си какво да правиш. Не може и двете. Защо си мислим, че с Бог можем да правим така? Днес ще живея 100% за Бог, 2-3 дена, 5 дена, година, 2-5 години и по-нататък ще видим. Между другото, знаете ли, императорът, който спира гонението на църквата, се казва Константин, неговата майка Елена. Той император е бил страшно неморален, ама страшно неморален. И толкова му се осаждал от този живот, че от момента, в който той научава, там му се спуска едно видение с формата на кръст, което му казва с този символ ти ще победиш и той побеждава в една битка и оттам той е убеден, че християнството е легитимна религия и че Бог му говори и спира гонението. До 308 година имало гонение на християните. Толкова неморален е бил, че той си е мислил, че като вземе водно кръщение трябва да спре да греши. Обаче не е искал да спира с неморалния си начин на живот. И съкръщава буквално минути преди да умре на смъртния си одър. Защо? Защото не е искал да се промени. Искал да живее както си иска, Бог да бъде с него, Бог да го благослови, но истинското посвещение на Бог, това да бъде видим. Функцията му, целта на живота му я оставя чак за края на живота си.
Ако имаме такава възможност, бихме ли ние я направили? Защото по едно време той ще говори за брака. Представете ли си какво е брака? Ти да осмислиш, че с този човек, с който се жениш или омъжваш, ще живеете в сексуална чистота 50-60 години. Тоест, брака ще, сексуалната част ще е само в брака. Това е огромно посвещение. Представете ли си? Какви изкушения ще има, какви атаки ще има, какви неща ще има. И вие, поемайки това нещо, ви осъзнавате, че сключвате завет пред Бога с този човек. Ще ти бъда верен или вярна до гроб и тия работи. Та верността към Бога отива в вярност към братята и сестрите. Нека да обърнем внимание как е разделен този текст. Много интересно. Постоянствайте в братолюбието. Тук става въпрос за църквата. Думата за братолюбие е много интересна в Филаделфия. Следващото е, първото е любов в църквата, обич в църквата. След това ни се казва, трябва да има обич към тия, които са извън църквата. Странниците, които са. Тия, които не ги познаваш. В момента, в който ни излезем от тия врати на църквата, почти всеки един е странник. Ние не го познаваме. Но ни се казва, показвай обичи към него. След това казва, показвай обич към братята и сестрите, които евентуално са затворници заради вярата или понеже страдат, говори отново за, говори за християни, след това казва, тая обич, която е в църквата, трябва да е същата обич, която да е към странника, трябва да е същата обич, която да е към братята и сестрите, които страдат, които са от църквата, и същата обич трябва да бъде и в брака. И накрая ни се казва, че има едно нещо, което не трябва да обичаш. И това са парите. Проблема тук не е среброто, проблема е сребролюбието. Това е много важно да го осъзнаем. Ако искате, вярвайте, но изследванията показват, че ние сме обърнали нещата обратно. Никакъв проблем нямаме да се увличаме в сребролюбие. Браковете не ни интересува. Тя да си гледа работа, той да си гледа работа. Вярно ли е така? Света, в който живеем. По отношение на тия, които са маргинализирани, тия, които страдат, които са затворници, които са такова, ние не обичаме да сме около тях. Не обичаме да сме около хора, които са миризливи, страдащи, отхвърлени от обществото. Не искаме да сме приети от обществото. Странниците, там пък няма какво да говорим. Мама, кой го знае този кафе? Тая каква е и всички тия работи. И за жалост се оказа, че в братолюбието понякога имаме проблеми. Защото нека си признаем, никой не е съвършен. Бог, за да усмири израелтяните, за да не бъдат злобни към себе си и към другите, им казваше постоянно едно нещо. Помни, че и ти беше чужденец. Помни, че и ти беше роб. Помни, че и ти беше отхвърлен. И аз те извадих, и аз те освободих, и аз те изведох, и аз те благослових. Това е реалността в твоя и в моя живот, мили братко и сестро. Та, обръщаме ли внимание как сме обърнали приоритетите, и Библията има за цел отново да ни накара. Буквално текста казва, това, което целият свят обича сребролюбието, ти трябва да намразиш. Защо? Защото Бог се грижи за тебе. Това, което целият свят отхвърля, братолюбието, някой ще каже, ама не е вярно братолюбието. Искам да ви попитам, познавате ли организация, партия или каквото и да е, която в устава си да има думата любов и обич? Няма такава. Аз проверих, доколкото можах. Може да има, ама не съм я намерил. Знаете ли, в закона, българския закон, в конституцията, когато се говори за брак, думата любов я няма. Има почет и уважение. Исторически съм го учил, когато говорим за оная култура, древните римляни, древните гърци и евреите. В брачни взаимоотношения думата любов и обича няма.
И изведнъж идва Библията като някаква книга, която е като бомба в културата от преди 2000 години и бомба в културата като днеска и разпърчадоса всяко едно разбиране на хората. Брака не е уважение и почет, брака е любов. Мъжът обича жена си, както Христос възлюби църквата и дари живота си за нея. В църквата общението братолюбие. Със странниците любов. Към страдащите, отхвърлените, маргинализираните, отхвърлените от обществото любов. Единственото, което не трябва да обичаме, са парите. Корено противоположен текст на културата, в която живеем, нали така? Затова е толкова важен, мили братя и сестри. Затова на автора на Евреи Бог го вдъхнови 12 глави да говори за величието на Христос, за Неговата уникалност, за Неговата жертва и че как, ако ти го примешаш с нещо друго, ти си загубваш и спасението, и увереността, и абсолютно всяко нещо. И изведнъж ни хвърля 5 стиха, които са толкова заредени, че ние може да имаме 2 месеца само тия 5 стиха да разглеждаме. 8 служби. Защото ако нямаш светлина относно кой е Бог, ти не можеш да седнеш на лагерния огън с братята, с странника, с страдащия, с съпруга, с съпругата си. Няма да можеш да го направиш. Ще седнете и ще се мразите. Много често съм говорил с хора, които са били в света, повярвали са. Аз съм повярвал от малка възраст, нямам чак такъв голям опит, но също го и потвърждавам. В света събирали сте се на компании, често какво става? Съревнование. Уж сте събрали на чашка, уж сте се събрали да сте заедно и накрая някаква кавга излиза. Накрая единия почва да се гордее, да се ежи пред другите и другите почва да се снишават или нещо става. Що? Нещо нечисто има там. Няма любов. И това е красотата на християнство, това е красотата на текста, който иска днеска Господ да разгледаме. Първата част е постоянствайте в братолюбието. Братолюбие е най-лесната дума, която можем да заместиме семейна обич. Брати и сестри в семейството, майки и бащи в семейството, майка към децата, баща към децата, деца към майката и към бащата. Това е най-близкото до тая дума братолюбие, което ние имаме, което по-така би ни било познато. Семейната обич. И текстът много интересно казва постоянствай. Защо? Ми някой път не е приятно да обичаш. Някой път е приятно да мразиш. Обърнете внимание. Днеска има избори. Бърнете внимание колко омраза се изсипва през тия месеци. Кой е калпазанин, кой е буклук, кой е какви ли не фрази могат да бъдат използвани. Автора казва, във вашето събрание трябва да царува семейната любов. Откъде някой ще каже, как семейна, аз имам мъж или жена, какво е тук църквата? Как ни нарича Божието Слово? Братя, и сестри. Какви са тия връзки? Семейни. Това е основата на нашата връзка в църква. Малки и големи. Апостол Павел съветва Тимотей и казва, към младите момичета се отнася като към сестри. Към възрастните, като бащи и майки. Това е отношението в църквата. Това е красотата. Няма такава организация никъде, мили братя и сестри. И ние се приемаме с всичките наши трудности и притеснения. Защо автора казва постоянство и братолюбие? Не знам колко сте имали възможност да ходите на друга църква някога. Но обикновено аз като вляза в дадена църква, може би след края на службата, след като така се здрави съм с хората и си тръгна, накрая усещам един дух, че има в тая църква. Някой път усещам, че в тая църква има напрежение. Ама и ви го усещате. Ако отидете в дом на някой друг, веднага може да усети дали в този проблем хвърчат искри. В този дом хвърчат искри. Нали така?
Няма нужда те да ви казват нещата. Вие усещате, че има едно невидимо напрежение, което не са трай, не са търпи. Е така и в църквата. Ако в една църква няма братолюбие, ако няма семейно обич между хората в църквата, веднага се усеща. Веднага се усеща чувство на гняв, чувство на раздор. Но веднага се усеща, когато говорим за обич. Имахме един брат в църквата много отдавна, който неговото свидетелство винаги беше такова. Пред църквата имахме две брези тогава. И той казваше така. Мисля, че се казваше Петко. Бяла спретната каштурка с две брези отпред. Вътре бащина милувка усетих най-напред. За него това място тук, хората тук бяха брати и сестри, които всички усещаме Божията любов и раздаваме един на друг Божията любов в живота си. Един автор от първи век, значи това е може би 60 години след Исус Христос, описва християните. И вижте как ги описва. Тези християните се разпознават помежду си по знаци и символи. Знаете ли, между другото, кой е най-ранният символ на християните? Не е кръста. Рибата, точно така. Кръста е 300 години след това. Рибата е. И обичат още преди да са се опознали. Представете ли си човек да влезе тук в църквата и да каже тия думи за тая църква? Човек да дойде във вашия дом и да каже: в този дом царува любов, в този дом царува хармония, в този дом царува радост. И може би ще попита защо? Защото това е непонятно за света. В никой устав, на никоя организация закони няма думата любов. И когато ти я срещнеш, ти си като гръмнат, защото любовта е голямо нещо. Любовта може да покрива, помните ли какво казва словото? Множество грехове. Блага дума, какви врати отваря, казва притчи. Железни врати отваря. Та Господ е заложил на тебе и на мене първо да ни покаже своята си любов, върховния стандарт на любов. И след това да ни окуражи и ние да показваме тая любов. И първото място е сред братята и сестрите. Тук имаме едно нещо, което всички сме съгласни. Може да сме различни политически, може да сме различни по футбол, по каквото искате, разлика, но има едно нещо, което ни обединява. Искам да ви кажа, че не е дори вярата в Бог, защото има домове, където се вярва в Бог и едната, и единият частна дума и другата частна дума вярват Бог, обаче няма единство. Купнежа по Бога. Купнежа да бъдеш угоден на Бога. Купнежа да бъдеш близо до Бога. Купнежа да получиш повече и повече от Божията любов, да я усетиш в себе си. Купнежа да раздаваш Божията любов повече и повече. Това е нещо, което може да обедини християните. И това е много важно да го осъзнаем. Не дейте да разчитате само на вяра, защото един вярва в Бог, и друг вярва в Бог, и двамата в Христос, обаче няма единство. Няма купнеж по Бога. Искам да помислим, да ви задам един въпрос. Когато кажа думата църква, кое е първото нещо, което ви излиза в главата? Църква. За някой от нас може да е сграда. Нали така? За някой от нас може да е емоция. Гняв. В църква ме разсърдиха. За някой от нас може да е обич. Тук съм възлюбен. За някой от нас може да е скука. За някой от нас може да е лицемерие. С това да асоциираме думата църква. За някой от нас може да е дейност. Социална, супени кухни, помагане на бедни, на сираци. Думата църква
буквално преведена означава призованите. И думата църква в началото, еклесия, не е имала религиозен смисъл, който има днес. Днес, като кажем църква, сграда, духовна сграда, място, където се събират хора и такива работи, по това време е било призваните. И ако питаш християнин през първи век, по времето на Исус, какво е църквата за него, знаете ли той какво би казал? Аз ще ви зачита някои неща. Хората, които се събират в дома на Нимфа, в Лаодикия, това са извадки от Божието Слово. Домашната църква на Хлое, в Коринт. Хората, които се събират в дома на Филимон, в Колос. Хората, които се събират в дома на Акила и Присила, в Ефес. Това е църквата. Хората, които се събират в дома на Лидия, в Филипи. Хората, които се събират в къщата на Гай, Тит, Юст, в Коринт. Това е църквата. Не е дейността, не емоциите, а са хората. Място, където те поздравяват с прегръдка, място, където те поздравяват с целувка, посрещат ти нуждите, има една семейна обич, защото ти си наречен брат и сестра, имаме общ родител, нашия Господ и Спасител Исус Христос. Постоянствайте в тая любов, мили брати и сестри. Това е отличителния белег на християните. По това ще познаят, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Толкова ясно и просто Бог го е казал. Автора на Еврей казва, има опасност да спрат да те мислят, че си Божий. Защо? Защото критикуваш другите, говориш зад гърба им и всички тия работи. Постоянствай в братолюбието. Втората част също е много интересна. Не забравяйте гостоприемството, понеже чрез него някои без да искат са приели на гости ангели. Имаме един единствен пример в Библията, който говори за това нещо. Сигурно си спомняте историята, Битие 18 глава. Авраам сигурно е седнал някъде около стана, където е неговата част и вижда странници, които идват насам към него. И въобще не се замислят тия от нас са или са против нас. Отива и казва на жена си, сготви нещо, ще имаме гости. И ние знаем историята. Оказва се, че те са трима, двама от тях са ангели Божии, а третият е предвъплатеното присъствие на нашия Господ и Спасител Исус Христос. И от този разговор, който се завързва, защото Авраам покани тези странници при него, няколко неща се появяват. Авраам получава уверение и обещание, че ще има син. Спомняте ли си? Другата година, по това време, Сара ще роди. И второто нещо, на Авраам му се открива Божия план относно Содом и Гомор. И спомняте, на Авраам му се дава шанса от Бог да може да изисква спасението на хора, праведници. И накрая спомняте ли си кой се спаси от Содом и Гомор? Лот. Неговия ближен. Та, когато днешно време, ако чуете някой да използва фразата Аврамов дом, това е буквално такъв дом, който приема странници. Аз спомня, в нашата църква има хора, не знам дали го правят все още, ако дори гост в църквата, моята баба беше преди така. Сега знам, че има и други. Те всяка неделя, всяка събота вечер са наготвили храна. И неделя, ако в църква дойде странник, непознат, веднага го канят на обяд от тях. Те се приготвили за това нещо. Защо? Защото да, тук той каза, може ангел да дойде, ви сега няма всеки, който дойде у вас да го питат ти, ангел ли си, не си ли? Да го бучкате там с пръст, да видите какво ще стане. Не забравяйте гостоприемството. Това е отличителна черта на християните. Има един император, който се казва Юстин Отстъпник, или Отстъпник, да, мое името. И той решава. Той е бил възпитан като християнин.
Обаче порасва и решава да смачка християнството. Нещо става в него. И осъзнава, че единствен начин да смачка християнство, значи той затваря църкви, изгаря църкви, убива свещеници, убива пастири, всичко, размотва църквата, обаче не може да спре той огън и той казва, единствения начин да ги победим е, ако ние покажем повече любов, отколкото те показват. И какво прави той? Всички мотели, това е по пътя, като вървиш с коня, на всеки определен брой километри, имало като страноприемница, приемаш странници, той ги е направил безплатни. И храната за коня безплатна, и спането безплатно, и храната безплатна. И това обаче скоро време почва икономиката да забива. Но християнството продължава да цъфти, защото едно е да го правиш от сърце, друго е да го правиш по задължение. Господ иска сърцето ти. Божиите очи тичат нагоре-надолу по цялата земя, за да мерят онзи, чието сърце е съвършено, разположено към Него, за да се покаже Той силен и мощен в техния живот. Та виждаме един сблъсък между гонените, отхвърлените християни, които с малка сумичка, шепичка, една шепа жито, показват любов към странник и цялата Римска империя в цялата си мощ дава абсолютно на всички безплатно, колкото искат, откъдето искат, за да може да бие тия малка група гонени, убивани християни с изгорели сгради и тия работи и не може да ги победи. Защо? Защото Бог в живота на тия християни се е показал силен и мощен. Мили братко и сестро, призива днеска е не забравяй гостоприемството. Ние сме били в църкви, където сме били шашнати. Идваме малко по-рано. Всяко семейство, което влиза в църквата, или всеки човек, който влезеше в църквата, идваше, поздравяваше ни. Откъде сте това? Искате ли се църква да излезем на обяд? Сигурно 10 покани бяхме получили. Накрая се чудим на кой дай, на кой не. Но там ти като отидеш, усещаш обич. Усещаш грижа. Имахме една сестра, която се църква, избираше си някоя, която е нова в църквата и отиваха да се разхождат и с розариума. Просто да обърнеш внимание на странник, на непознат човек. Защото никой друг не го прави това нещо. И ти нямаш сметка от това. Обикновено губиш от времето си, жертваш времето си, жертваш парите си, жертваш удобството си, жертваш почивката си, но за Господа го правиш. Не забравяйте гостоприемството. На израелтяните в Стария Завет им е било заповядано към чужденеца да показват гостоприемство. Причината и ти беше чужденец в друга страна. Но Господ ти помогна, Господ ти избави и Господ те благослови. Третото нещо, което ни казва текста – помнете затворниците, като че ли сте затворени заедно с тях, както и страдащите, понеже самите вие още живеете в тяло. Някой от нас ще каже, ма къде пък затворник за вярата в България? Може да няма в България, но по света има много. Примерно, най-малкото, което може да направим е да се молим. Аз какво правя? Избирам си всеки път, като се моля една страна, която знам, че преследва християните. Някой път знам малко повече детайли, конкретни примери, но аз се моля там за Божието дело. Моля се за братята и сестрите, които са в затвора там. Защото ние тук на работа нагледат на криво, някой нещо такова или семейството на отблъсква лек. Представите ли си да влезете в затвор? Ми децата ви къде отиват? Социалните почва да се грижат за тях. То не е само да влезеш и да устояваш за вярата. То е една лавина. Взимат ти децата. Мъжът ти може да е гонен, може да е убит, а ако не е вярваш, може той да те е предал. Та автора казва, помнете затворниците, ама как да ги помниш? Много интересна фраза, все едно и ти си там с него. Бре. Май трябва да съчувстваме. През какво преминават. Аз четах за това семейство в Иран. На мъжа го убиват бързо-бързо. Тълпа такава, организират
Тълпа отива и го убиват с камъни. Жената я затварят, децата, момичето е продадено за проститутка на ислямска държава. Това е тия военните там ислямски формирования. Синът като малък са го пратили в лагер за войници отново на ислямска държава. И тия деца, и тая майка. Само като го четеш, това почва да ти боли сърцето. Дори ние да нямаме деца, почва да ме боли сърцето. Ми съпруга ми, ми децата ми, ми жената ми. Може да нямаме затворници, обаче автора продължава и казва, понеже както и страдащите, значи не само затворника, ми и той, който страда. И отново съветът е един и същ, като ли че сте затворени заедно с тях, само че го казва по различен начин, понеже самите ви още живеете в тяло. Когато някой страда от заболяване, когато някой страда от страх, притеснение, защото той свят, някак си признаем, от всякъде атакува. И ти си бил, и ти си в тяло, и ти знаеш какво е, когато страдаш, и ти знаеш притесненията, които са, и ти знаеш колко е важно да не си сам в страданието. Това казва текста, мили брати и сестри. Не оставяйте никой, когато страда, дали като затворник, дали понеже тяло, в тяло страда, не го оставяйте да страда сам. Апостол Павел, човека, който не само е чел Новия Завет, ми той е написал 2/3 от Новия Завет, имал е лична срещна с Исус Христос, имал е сумати откровения с Исус Христос, Бог му е говорил директно, вдъхновява го и да пише Божието Слово, в Колосяни 4 глава казва, помнете оковите ми, не забравяйте, че страдам. В 1 Тимотей му казва, ела по-скоро, преди да дойде зимата. Той е в затвор в Рим. Тимотей, аз не искам да бъда сам, когато страдам. Защото на 2 Тимотей накрая казва, при първата ми защита никой не зае моята страна, всички се разотидоха, дана Господ ни им го сметне за грях. И накрая казва, но Бог беше с мен и ме укрепи. Но въпреки това казва, Тимотей, Тимотей, не се срамувай от моите окови, Тимотей. Аз съм в окови заради Исус Христос, Тимотей. Не се срамувай. Тимотей, ти не се срамувай, ако трябва заради вярата да страдаш. Ако трябва, Тимотей, ти да влезеш в затвора. Ако трябва и ти, Тимотей, да минеш през трудности. Тимотей е млад. Тимотей е 20-21, може би 25 годишен. Ма Павел постоянно му казва, млад е бил, пастир на църква. И Павел му казва, не се срамувай от мен, не се срамувай да страдаш заради Христос. Какво мислите е направил Тимотей? Срамувал ли се да страда заради Христос? След няколко недели ще стигнем до края на книгата Евреи, но искам да ви прочита там какво пише. Знайте, това е предпоследния стих, че нашия брат Тимотей е пуснат от затвора, с когото ако дойде скоро ще ви видя. Тимотей е изслушал за ръката на Павел. Не се срамувай от Христос, не се срамувай от мене, когато страдам в окови, и ти не се срамувай, когато те отхвърлят, когато трябва да влезеш в затвора заради вярата. Не се срамувай, когато страдаш заради вярата. Затова, мили братя и сестри, когато някой страда, за ръката към нас е да помним тия, които страдат. Ще дойде и на нас. Всички сме в тяло. И тия тела вървят надолу. Трябва да се подкрепяме и трябва да се молим едни други. Та ако Павел имал нужда от християни, които да бъдат до него, това означава, че ние имаме нужда от християни да бъдат около нас. Та, разбираме ли какво иска да ни каже автора на Евреи до тук? Той ни казва, църквата е фар. Той ти дава светлина относно Божието откровение, относно уникалността и величието на Исус Христос. Обаче, основната функция на църквата е да е лагерен огън, където да седнем заедно и да се окуражаваме и да показваме обич едни към други, да показваме обич към странниците, да показваме обич към тия, които страдат.
Това е църквата. Неделя сутрин, от 10 до 11:30, получаваме светлина. След това, до другата служба, трябва да се събираме около лагерния огън. Най-бързо става веднага се служба. Мъжете, сестрите, децата, младежите. Но през останалата част също, мили братя и сестри. И ние имаме функции. Телефони може да използваме, текстови съобщения може да използваме, взаимно окуражение можем да използваме. Ако апостол Павел има нужда от други християни, на едно място той казва, искам да дойда при вас да се окуража чрез вас. Но този човек, той казва, аз имам такива откровения, че ми е забранено да говоря и той има нужда да общува с братя и сестри. Толкова е важно, мили братя и сестри, общението в църквата. Не толкова само на теб да ти е хубаво, а да можеш да показваш любов към братята и сестрите, към странника, към чужденеца, към страдащия. Защото един ден ще дойде и това нещо върху тебе. Ние не сме самодостатъчни мъже и жени. Не сме. Бог ни спасява и ни вкарва в една общност, наречена църква. И когато ние не искаме да бъдем част от църквата, тогава Сатана влиза. И той като влезе, той идва да разруши, да погуби и да убие. И това сте го виждали в живота си, аз съм го виждал в живота си, аз съм го виждал в живота на другите. В момента, в който спре любовта към братята, към сестрите, в момента, в който спре гостоприемството, в момента, в който спре всички тия работи, Сатана влиза и става ужас в дома на такъв човек. Знаете ли какво е змиорка? Това е едно като риба, която понякога може да пуска ток. Електрическа змиорка, им казват. Та има електротехник, има и змиорка. Електротехника всичко може да ви каже за тока. Откъде идва, как минава, къде е плюс, къде е минус, къде е фаза, къде е това, къде е онова. Обаче единственото, което електротехника внимава е да няма среща с тока. Нали така? Змиорката. Нищо не знае за тока. Но единственото, което има е среща с тока. Една църква, един християнин не трябва да е електротехник, трябва да е змиорка. Токът на Божията любов трябва да минава през този човек. Не да знаеш всичко за Божията любов, да знаеш всичко за тия работи, но да не мога удари тока на Божията любов. И когато това нещо стане, когато ти станеш електротехник, ти всичко знаеш, но любов нямаш. И се меч то звънти и кимвал, що дрънка. Но ако имаш любов, Божия ток минава през тебе. Как може да предадем ток на някой друг? Хващаш се за източника и трябва някъде да се заземиш, нали така? Къде се заземяваш? В брата и сестрата, които скърбят, които страдат. За да може тая Божия любов, която минава през тебе, да отиде в брата и в сестрата. Някой път как изглежда това? Ми някой път чисто и просто означава да си отвориш портфела и да помогнеш. Някой път означава да прекараш време с този човек. Някой път означава да забравиш за своите си нужди и да посрещнеш нуждата от този, защото той е самотен или тя е самотна. И ти момента, в който трябва да си починеш, получавайки Божията любов, да докоснеш това сърце, което също има нужда от Божията любов. Може да изслушаш някой, само да го изслушаш, нищо повече. Но това е момента на Божията любов. Някой път прегръщаш някой. Някои хора имат нужда от една прегръдка. Някои хора имат нужда от някой да им каже, че Бог ги обича и че са възлюбени. Това е начинът, мили братя и сестри, по които ние показваме семейна обич в църквата. И ако в църквата я показваме, няма да имаме проблем към странника да показваме.
И ако към странника и църквата показваме, няма да имаме проблем към братята и сестрите, които страдат, да показваме. И ако нямаме проблем към братята и сестрите, и към странника, и към братята и сестрите, които страдат, няма да имаме проблем да показваме обич на най-важното място. Брака. Знаете ли, че бракът е единствената институция, която Бог установява преди грехопадението? Бог установява три институции. Брак, църква и държава. Държава и църква имат функция да се справят с греха. Затова като отидем в Божието присъствие, няма да има църква, няма да има държави. Защо? Защото там грях няма да има. Единствената институция, която Бог установява, е бракът. Знаете ли, че в книгата Битие, когато автора ни описва как Бог е създал света, е първия случай, когато автора деца вика, спира да ни описва и се обръща лице с лице към нас и ни казва нещо като тълкование на това, което е бил написал. Искам да ви го прочита. Казва историята как Бог създаде Адам, след това каза, не е добре за човека да бъде сам, ще му създам подходящ помощник, сложи го да спи, от реброто му взе и направи жена. И Авраам я видя и каза, кост от костите ми, плът от плътта ми. И следващия стих е интересен. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си и те ще бъдат една плът. Чекаеш, че автора казва, Бог това направи, Бог това направи, Бог така ги създаде, Бог така ги направи, така направи Ева, така направи Адам. А и между другото хора, затова ще остави човек баща си и майка си. И ще се привърже към жена си, защото те са вече една плът. Тоест, какво иска да ни каже Божието Слово с... Те са много примери, ама само те използваме с брака. Брака не е социологично явление. Културата е обществото. Бракът е нещо, което Бог е дал. Преди грехопадението. Много е важно това. Затова по-нататък той ще каже, блудника, това е човек, който прави предбрачен секс и... Прелюбодеец е човек, който прави секс извън брака. Бог ще съди, ще смачка такива хора. Защо? Защото те разбиват това прекрасно нещо, което Бог е създал преди грехопадението. Представете ли си какъв заряд Господ е заложил на благословение в едно семейство? Искам да ви кажа, мили брати и сестри, че твоя брак, както и моя брак, трябва да е на почет. Твоя и моя брак трябва да е като олтар. Там скверно, там нечисто не трябва да има. В книгата Песен на песните чуйте той как я нарича своята си любима. Както е кремът между тръните, така е любимата ми между дъщерите. Каква любов? Чуйте, ма и тя не се отдава. Следващия стих. Това е Песен на песните, втора глава. Както ябълката е между дърветата в градината, така е възлюбеният ми между синовете човешки. Тя е твоя и ти си нейн. Ти трябва да я храниш, а не друг. И ти, сестро, трябва да храниш и него, а не някоя друга да го храни. Вие сте взаимосвързани. Вие не докосвате друга, и вие не докосвате друг. Защо? Защото Бог ще съди блудниците и прелюбодейците. А много силно, много силни думи казва текста. И завършвам с тия думи за брака. Много може да говорим. Бракът е най-голямото действие на евангелизиране, което някой човек може да има. Да благовестваш. Може много да приказваш за Бог, много да говориш за Бог, много да знаеш за Бог, много, но накрая всичко стига до това, как живееш това нещо вкъщи. Това е много важно. Как става това нещо? Защо? Вашия брак е символ на нещо, което Бог направи. Един мъж даде живота си за една невеста, за да бъде с нея. И тая невеста
Поради огромната обич, която той има към нея, няма никакъв проблем да го следва и да му бъде покорна. За кой говоря? За Христос и църквата. Бракът е един мъж. Така обичаш жена си, че готов живота си да даде за нея. И когато тази невеста, тази жена, усети искренността и чистотата на тая любов, тя няма да има никакъв проблем да го следва и да го почита. Толкова е важен брака, мили братя и сестри. Затова Бог го е установил преди грехопадението. Той е символ, миниатюрен символ на това, което нашия Господ и Спасител Исус Христос е направил. Затова, мъже, обичайте жените си както кой? Както той е мъж, който дойде и даде живота си за невестата. Както Христос. Между другото, когато говоря с нехристияни, много мога да им говоря за Божията любов, много мога да им говоря за тия работи. Те, да, той Бог е любов, нали, такива работи. Но в момента, в който кажете, Божията любов е като любовта ми към съпругата ми, изведнъж нещата стават реални. Защото един християнски мъж трябва да може да каже, за тая жена ще умра. Ако нещо застане срещу тая жена, аз се хвърлям между това нещо и жена ми, за да я опазя. Защо? Защото я обичам. Такава е Божията любов. Между нас и Бог стоеше греха, между нас и Бог стоеше Сатана, между нас и Бог стоеше смъртта. Исус дойде и победи и греха, и смъртта, и Сатана. Това е най-великия благовестителен метод твоето семейство. Четах една история. Един комунист от Куба отива в една да помага в Южна Америка на едни християни. Просто се търси работа човека. И свидетелството на мисионера е следното, казва така. Карахме се за капитализъм и комунизъм. Коя от двете системи е по-вярна? Карахме се за атеизъм, дали има Бог или няма Бог. И зато и се карахме. В крайна сметка човека повярва и единственият начин, по който повярва, каза е: не мога да споря с брака ти. Аз виждам любовта и разбирателството между вас. Това ми показва, че Бог е жив. Между другото, това е същото. Ако вие се срещате с невярващи хора и говорите. Обикновено има такива, които са много, така като седна да ти говорят, мамо, мила ми, те звездите ти свалят колко са велики, колко са добри, колко са святи, как мразят злото, как не са лицемери, как говорят право, куме в очи и такива работи. Да, но питайте ги как е работата у вас с съпругата ти. Защото вас може цял ден да ви пуска димки и да ви замрежва погледа, но като се прибере вкъщи, тая жена не е глупава. На нея димка не можеш да пуснеш. И там той осъзнава, че не е мъжът, който трябва да бъде, и тя осъзнава, че не е жената, която трябва да бъде. И това е най-уязвимото място за всеки един човек, който не вярва в Бог. А за всеки един човек, който вярва в Бог, това е най-голямото свидетелство, което той може да има. Любовта в брака. Затова автора казва, женитбата да е на почет. Причина духовна. Това е евангелизацията ти. По този начин ти споделяш на другите за благата вест. Не, че си се изцерил, не, че си се таковал. Бог изцерява и хора, които не вярват, и хора, които се молят на други богове. Той няма проблем с това. Той обича всички. Но ти трябва да говориш за Божията любов, изяна в сърцата ни, чрез Исус Христос. Как става това? Брака ти. Ако ти си вкусил от тая любов, ти няма да имаш никакъв проблем тая любов да я показваш в брака ти. Няма да имаш никакъв проблем сред братята, в църквата, няма да имаш никакъв проблем към странниците, няма да имаш никакъв проблем към страдащите брати и сестри християни и няма да имаш никакъв проблем и в брака. Това, мили братя и сестри, е любовта, към която Бог ни е призовал. 120-та година един човек на име Аристет или Аристит трябва да напише на един император кой е най-великият народ в света и защо. И той написва една апология, една защита и изрежда езичниците, изброява всичките им богове, изрежда евреите, изброява техните закони, изброява всичко и стига до християните.
И обещавам ви, с това завършвам, искам да прочита какво пише той до християните, може би 80 години след смъртта и възкресението на Исус Христос. Но християните от Царио, когато са отишли и са търсили, са намерили истината. И както научаваме от техните писания, те са дошли по-близо до истината и до истинското познание от всички останали народи. Понеже те познават и вярват в Бога, Създателя на небето и земята, в когото и от когото са станали всички неща. Който няма друг Бог за спътник, той е само един Бог е, от когото те са приели заповеди, които са запечатали в умовете си и пазят в надежда и очакване на бъдещия свят. Поради тази причина те не прелюбодействат и не блудстват. Текста. Не лъжесвидетелстват, не присвояват залог, нито пожелават това, което не е тяхно. Те почитат баща си и майка си, първата заповед с обещание за благословение, почитат баща си и майка си и показват благост на тези, които са им ближни, и когато са съдии, те съдят справедливо. Те не почитат идоли, направени по човешки образ, и каквото не желаят другите да правят на тях, те не го правят на другите. Храна, принесена на идоли, те ни ядат, понеже са святи хора, различни. Потисниците си те примиряват и правят свои приятели, вършат добро на враговете си. Техните жени от Царю са чисти и девствени, и дъщерите им са скромни, и техните мъже се пазят от всякакъв беззаконен съюз и от всяка нечистота с надеждата, че ще получат отплата в другия свят. По-нататък, ако един или друг от тях има роднини или деца, чрез любов към тях те ги убеждават да станат християни и когато направят това, те ги обичат, те ги наричат братя без разлика. Те не почитат чужди богове и вървят по пътя си с пълна скромност и радост. Лъжа не се намира помежду им, те си обичат един друг. Те не отнемат имуществото на вдовицата и избавят сираците от тези, които са груби с тях. Този, който им дава, който няма без да се хвали. Когато видят странник, те го приемат в домовете си и му се радват както на собствен брат, защото те не се наричат братя по плът, но братя по дух и по Бога. Когато някой бедняк сред тях премине от този свят, всеки от тях според възможностите си му дава внимание и внимава да не пропусне погребението му. Ако чуят, че някой от техните е в затвора или потиснат поради техния Спасител, всичките ревностно служат на неговите роднини и неговите нужди и ако е възможно, го откупват и го освобождават. Събират пари и плащат сумата, за да бъде излязъл от затвора. Ако сред тях има някой, който е беден и в нужда и ако няма достатъчно храна, те постят 2 или 3 дена, за да могат да му осигурят храна и на него. Те пазят заповедите на своя Спасител с голямо внимание, живеейки праведно и разумно, както им е заповядал техния Господ. Всяка сутрин и всеки час те благодарят и хвалят Бога за дълготърпението му към тях, а за техните храна и питие те му принасят благодарност. Ако някой свят човек сред тях премине от този свят, те се радват и благодарят на Бога. Те придружават тялото му, сякаш той се премества от едно място на друго, ма някъде наблизо. Когато на някой от тях се роди дете, те благодарят на Бога, но ако видят, че някой от тях умре в своята безбожност и грехове, за него те скърбят горчиво и се окайват като за един, и го окайват като за един, който отива да посрещне погибел. Господа ни благослови. Любовта е най-важна. Семейната любов. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, благодарим ти за това чудно слово, което си ни оставил. Благодарим ти и за примера, Господи, който можем да намираме на първите наши братя и сестри. И да се окуражим, Господи, да видим, че е възможно. И тогава християнството е било гонено и унищожавано. Сега, Господи, сега е на почет в страната, в която живеем. Благодарим ти за това. Давай на всеки един от нас да имаме тази Филаделфия любов, семейната обич. Към братята и сестрите, към странниците, към страдащите и в семейството, Господи. Благодарим ти за всичко, да бъде слава на великото ти име.
Амин.